Здравейте, приятел. Трябва да сменя гумите на тази кола, но имаме сериозен проблем. Виждате, че имаме секретен болт, а аз нямам ключа за него. И така, как да го свалим без ключ? Има специален комплект за това, така че нека ви покажа как работи. Първо, вземете направляващия център и го поставете в отвора, където се намира болтът, след това използвайте предоставената бургия с закален връх, а направляващия център ще центрира бургията, така че да пробиете дупка точно в средата на болта. След като пробиете в болта около половин инч, можем да премахнем направляващия център и ще видите, че дупката е центрирана, но имаме всички тези метални стружки. Затова измочете стружките с прахосмокачка, за да предотвратите повреда на джантата. След това вземете инструмента за изваждане, който виждате, че има закалени ръбове по цялата дължина на вала, и го натиснете в отвора, след което поставете накрайника върху екстрактора и с чук забийте екстрактора възможно най-дълбоко в отвора, докато спре. След това вземете динамометричен ключ, настроен на 110 фута-паунда, и разхлабете екстрактора без да щраква ключът. Чудесно! И след като го разхлабихме, сега можем да го извадим до край на ръка. Този накрайник за изваждане е за многократна употреба, просто трябва да се извади от болта. Ето така се премахва заключващ болт на джанта, без да се повредят джантите.